час за началото на пресконференцията. Направяваше на пресконференцията на Ботев Пловдив. В случай една страхотна новина на шкъпите вести с Дион Христо Ботев. Пред вас са господин Илян Филипов, господин Спай Бикински, господин Герман Чистяков и господин Асен Караславов. В превода на господин Чистяков ще помага нашата колежка госпожа Нателиева. Първо започваме господин Чистяков. Само искам да ви кажа, че брифинга е изцяло насочен към Дион Христо Ботев, така че други въпроси ви моля да няма. Господин Чистяков, спорът. Добрый день, я буду говорить по-русски, Анна поможет с переводом. Здравейте, что говорим на русский, Анна что помогает с переводом. Во-первых, спасибо, что отозвались на наше приглашение и приехали и пришли. Благодаря ви, че се отзовахте на нашата покана и дойдохте на тази пресконференция. Основная идея, почему мы решили вас пригласить, заключается в том, что мы хотим, как клуб, прежде всего, четко и ясно обозначить нашу позицию по теме стадиона. Основната причина, поради която ви поканихме на тази пресконференция, е като клуб да заявим ясно и точно нашата позиция по отношение на стадиона. И я, наверное, сразу перейду к этой важной теме и объясню, почему мы считаем важным и необходимым как можно быстрее переехать на новый стадион, на новый старый стадион. И затова веднага минавам към тази тема. Искам да обясня защо ние толкова бързаме да се преместим на новия стадион. Во-первых, после стольких лет ожиданий я вообще удивляюсь, в принципе, как можно задаваться таким вопросом, почему мы хотим там быстро оказаться. А след толкова години чакане, аз съм очуден изобщо как може да бъде задаван такъв въпрос. Защо бързаме толкова с преместването ни на стадион? Я жду этого год и уже устал. Аз самия чакам това преместване цяла година и съм уморен. А вся семья Ботев, все с кем я общаюсь, ждут этого уже около 10 лет. А всички ботевисти чакат и цялото семейство на футболния клуб Ботев, чакат това преместване от 10 години. Я думаю, что все мы заслужили как можно быстрее вернуться домой. И мисля, че всички заслужават да се върнат колкото може по-бързо в своя дом. Это эмоциональная сторона. Това е емоционалната страна. Есть и вопрос деловой. Но също така има и делови въпрос. Чем быстрее мы начнем использовать стадион, колкото по-бързо започнем да използваме стадиона, тем быстрее мы разберемся со всеми проблемами и вопросами, которые обязательно возникнут, когда мы переезжаем. Когда переезжаете в новую квартиру, возникает куча вопросов. А здесь большой сложный объект. Колкото по-бързо се преместим в новия стадион, толкова по-бързо ще се натъкнем на проблемите и ще се сблъскаме с проблемите, които това преместване крие. Както знаете, когато човек се мести в ново жилище, има куп проблеми. А ние тук се местим в едно изключително голямо и сложно съоръжение. Съответствено, отиграв матч этого сезона, мы гораздо сильнее и лучше и больше приготовимся к новому сезону 23-24. Следователно, ако се преместим сега по-рано, ще можем да се приготвим и ще имаме достатъчно време да се приготвим успешно за новия сезон 23-24 година. И еще одна немаловажная причина. И още една немаловажна причина. Начало експлуатации новой арены позволит нам приносить денежный поток в клуб дополнительный. С използването на новия стадион ще се влее и свеж финансов поток в клуба. И сделать клуб еще стабильнее и устойчивее, и не зависеть только от денег акционера. И това ще направи клуба все по-независим, устойчив и не напълно зависим от собственика. Переезд – это дело непростое. Мы привыкли к Аматеве. Здесь уютно, спокойно, но масштабы совершенно разные. И предстоит большая работа. Преместването никак няма да е лесно. Ние сме свикнали тук в Коматево, където е спокойно и уютно, но мащабите са съвсем различни в сравнение с това, което ни чака на новия стадион. Мы футбольный клуб, мы не архитектурный надзор, не експертиза, и мы исходим из простого постулата. Ние сме футболен клуб, ние не сме строителни надзорници, архитекти, ние излизаме от един много прост постулат. Как только государство даст нам гаранцию в виде акт 16, что этот объект принят, В момента, в който държавата ни издаде акт 16,
После этого мы получим лицензию Болгарской федерации футбола. След което ние ще лицензираме стадиона към БФС. Мы считаем, что мы имеем полное право полноценно эксплуатировать этот объект и приглашать туда болельщиков. И тогава вече ще имаме право пълноценно да използваме стадиона и да поканим всички фенове. Главное, чем быстрее мы начнем его эксплуатировать, тем более качественный сервис мы сможем предложить в итоге нашим болельщикам. Колкото по-бързо започнем да използваме стадиона, толкова по-бързо ще сме в състояние да предложим качествени услуги на нашите фенове. Еще немного от себя эмоциональной стороны. И още малко от гледна точка на эмоционалната страна. Мне кажется, в такой исторический момент нам всем нужно быть вместе. На мен ми се струва, че в този исторически момент ние всички трябва да сме заедно. Все семьи Ботева лучше тратить силы и ресурсы, предлагая идеи, помогая клубу с этим переездом, с жизнью на новой арене. Всички, цялото семейство, всички привърженици на Ботев, както и клуба, ние трябва да насочим усилията си именно към това преместване. Только персонала безопасности, так называемых стюардов, нам потребуется около 200 человек. Един пример, например, стюардите, които са ни необходими за новия стадион, са някъде между 100 и 200 човека. Их надо найти, их надо обучить. Ние трябва да ги намерим, трябва да ги обучим. И здесь помощь каждого нам лишней не будет. И ние не отказваме помощ, напротив, търсим помощ. Считаю, что можно сделать несколько важных как бы, заявлений по поводу того, как мы собираемся там жить на арене. Мисля, че трябва също така да отбележа няколко важни момента за това как смятаме да живеем и да съществуваме на новия стадион. Понятно, что много еще в работе, но какие-то вещи уже понятны. Много от нещата се разбират от само себе си. Владельцы абонемента в Каматево получат право на места на арене до конца сезона без каких-либо доплат и без каких-либо доплат. Тези, които вече имат абонементни карти, те получават същите привилегии и права и на новия стадион, без каквото и да е доплащане. У нас будут две категории матчи. Ще има две категории футболни срещи. В категории А мы относим матчи с Левский, Локомотив, ЦСКА, Лудогорец и Бероя. Категория А са матчовете с Лудогорец, ЦСКА, Левски, Берое, Локомотив. От этого будет варьироваться цена билетов. От това ще варира и цената на билетите. Но я вас уверяю, что стоимость билетов, ассортимент стоимости билета будет такой, что каждый найдет по своим возможностям и желаниям возможность приобрести билет. Уверявам ви, че ще има няколко ценови категории, така че за всеки един ще може да се намери подходящия билет. Будут семейные сектора. Също така ще има и фамилни сектори. Где мы надеемся постараться избежать курения и сделаем комнаты для аниматоров, где можно будет оставить детей и спокойно смотреть футбол. Където евентуално пушенето ще бъде забранено, а също така ще има и стаи с аниматори, в които ще могат нашите посетители да оставят децата си. Будут пакетные предложения билетов. Също така ще има и различни пакетни предложения за билетите. Например, билет, который будет уже включена еда и напитки. Например, като билети, в които вече са включени храна и напитки. На етап 1 у нас нет турникетов. На този етап ние няма да имаме турникети на стадиона. Съответственно, проход и контроль будет осуществляться людьми. Съответно, влизането на публиката и контрола ще се осъществява посредством хора. Важно уже сейчас, и будем постоянно говорить об этом, приходить заранее, чтобы избежать давки и проблем. И заради това ще е необходимо публиката да пристига по-рано, за да се избегнат проблемите и забавенията. Мы как клуб обязуемся найти варианты развлечения людей, которые придут пораньше на матч. Също така наше задължение ще бъде за тези хора, които са дошли по-рано на матча, да осигурим забавления. Всяки конкурси, призи, концерти и така нататък. Конкурси, награди, концерти и така нататък.
паркинг предусмотрен проектом, но еще в работе обсуждения с городом процесса организации движения вокруг стадиона. Паркинг е предвиден в проекта, но в момента все още с общината се обсъждат правилата, по които ще стане контрола на движението около стадиона преди, по време и след мачове. Мы хотим помочь городу сделать так, чтобы приезд на машине был тоже максимально комфортным для болельщиков, для посещения матча. Искаме да направим така, че идването до стадиона с кола да бъде комфортно и безопасно за всички привърженици на отбора. Это, кстати, еще один аргумент, почему нам надо начать побыстрее, вот такие вещи отработать как можно быстрее и выйти к следующему сезону уже с решениями. Ето това е още един аргумент в полза на това, защо ние бързаме да се настаним на стадиона, за да отработим всички проблеми. У нас очень будет много внешнего сервиса, так называемого аутсорс сервиса. Също така ние ще разчитаме изключително много на външни доставчици или така наречения аутсорсинг. Безопасность, клининг, эксплуатация. По отношение на безопасността, на почистването и на эксплуатацията на съоръжението. И мы открыты для предложений. Ние сме отворени за предложения. Также мы сейчас ищем оптимальное решение по кейтерингу для болельщиков. Така, например, ние в момента работим и търсим оптимално решение за кейтеринг на новия стадион. Арена в этом отношении непростая. У нас очень мало места во внешнем периметре галерей для размещения в точек питания. Предизвикателството е, че има изключително малко пространство за разположение на тези дейности. И в основном, наверное, еда будет во внешнем контуре. Основно, може би, храната, изхранването ще става в външните контури. Но я, пользуясь случаем, обращаюсь к тем, кто занимается бизнесами, фудкортами, фудтраками. Мы открыты, приходите, готовы обсуждать сотрудничество и искать решения, которые будут удовлетворять наших болельщиков. Използвам случая да отправя покана към всички бизнеси, които се занимават с фудтрак, с камиони за храна, с фудкортове, да се отзоват и да дойдат с техните предложения към нас. И почти последнее, хочу сказать, что мы запускаем скоро новый сайт. И накрая искам да кажа, че пускаме нова уеб-страница. Где будет весь объем необходимой информации по правилам, по логистике, по сервисам, которые будут на арене. И там вы сможете, и болельщики смогут найти всю необходимую информацию. И на тази нова страница ще бъдат публикувани всички нови правила по отношение на услугите, на логистиката на новия стадион. И там както феновете, така и бизнесите пловдивчани също ще могат да намерят информация. Поэтому я призываю жить в парадигме того, что мы уже практически скоро выйдем на новую арену. Вместе переживем этот прекрасный исторический момент и давайте делать все, чтобы это случилось как можно быстрее. А наша задача, чтобы это было как можно качественнее. Така че нека да се обединим и нека всички да преживеем това историческо събитие за нашето принасяне на стадиона. От нас нашата отговорност като клуб е това да бъде възможно по най-качествения начин. Спасибо. Сега преминаваме към Стоян Асен Караслов. Само към към микрофон. Аз искам само да допълня някакво неща относно получаването на лиценз за РБ Лига на стадион Христо Ботев. Вече сме провели няколко срещи и работни срещи с лицензионния менеджер Георги Валев. Уточнили сме всички детайли по получаването на лиценза. Относно също сме провели с Петър Петров, който отговаря за ВАК. С него всичко сме уточнили, така че очакваме само господин Филипов да получиш акт 16 стадиона и сме готови да получим лиценз за РБ Лига. Още нещо искам да кажа. Относно това бързане на клуба да влезе по-бързо на стадион, там да играем домакински срещи, това ще ни позволи да изградим един много добър отбор, за който другата година да може да се бори за челните места. И както каза господин Чистяков,
всички трябва да се обединим в тази идея и това да се върнем по-бързо на, на колежа, където не е нашия дом. Фенове, футболисти, всички за това мечтаем. 10 години мъка, дойде времето да се върнем на стадиона, където ни е място. Добре, сега господин Филипов, може ли да проместите на време? Здравейте на всички! Приветствам изцяло този призив на клуба за обединение на всички, да запуснем колежа максимално бързо. И наистина е крайно време всички, да, които искаме да сме на колежа, да разберем, че трябва да седнем на една маса абсолютно всички. Възложител, строител, фенска маса под формата на сдружения, които имат съответно и клуба. И да изглаждаме проблемите заедно, а не да ги създаваме, защото с тези прословути декларации и с това разговаряне през медиите станахме за смях на цялата държава. Днес искам да благодаря на всички фенове, които се обадиха и в момента дори помагат за преместването на седалките на стадиона, защото в момента се местят седалките по стадиона. Сами се обаждат момчетата и изявяват желание за помощ. Много от тях се включиха в момента и работят. И мисля, че това е правилният път, по който трябва да стигнем за по-бързото изграждане на стадиона. Другото, което искам да кажа на всички, е да е ясно. Ние работим по цялостно завършване на 4 трибуни с 4 покрити козирки. Но това, което в момента ме спира, трябва да е ясно на цялата общност, на цялата полоска общност. Не само бутилистите. Този стадион трябва да ви кажа, че за целия град той не е само за Ботев. Ще работят всички, когато започне да работи този стадион, и заведения, и хотели, и всякакви капанчета. Знаете, че при един голям празник това е целият град ще бъде голям плюс. В момента, докато ни получи от общината възлагателно писмо с анекс за следващите суми, които бяха гласувани на общински съвет, аз не мога да поръчам металната конструкция, за да продължа с гражданието на сектор Б и сектор Г, да продължа с металната конструкция. Поради простата причина, че договора, който имам с общината, там пише точно ясно. Свършвам СМР, актувам. 10 дни срок за проверка на акта, 30 дни плащане на общината. Ако няма анекс, това означава общината изпада в неизпълнение на договора, защото не може да ме плати на 30 ден. Всички знаете какво е решението на общинския съвет за гласуваните средства в 2024 и 2025 година. Това няма как да се реши без анекс. Аз задължително казвам, че без да имам банкова гаранция от общината, по никакъв начин няма да подпиша анекс, защото всички станахме свидетели на пробива на водната палата. Общински съвет гласува, избра се изпълнител, започна работа, след това общински съвет се отмени решението и всички ние плащаме в момента 1 милион разходи за този проект. Каква е гаранцията, че няма да се повтори с стадион при Свобода? Единственият вариант, в който аз да имам сигурност, това е банкова гаранция от общината. Няма проблем средствата да бъдат 2024-2025, но трябва да имам сигурност. В момента, в който им подписан анекс, поръчвам на секундата метала. Метала е 3 месеца доставка, 3 месеца изработка, по 2 месеца монтаж. Това са най-кратки срокове, които съм говорил с фирмите. Просто искам да е ясно, за да не стане пак, че Филипов лъжи. Защото чухме и такива призиви. И последно искам да кажа, ако още някой не знае, пълните проекти за това съоръжение ги получихме на 7 ноември 2022 година. Всички виждате от ноември месец как се работи на този стадион. И ако имахме тези проекти 2021, до сега сме забрали всички за него. И съответно осигуреното финансиране. Това е. Спирайте за въпроси. Това е едно важно уточнение, доколкото разбирам, вие трябва поредя да го подключите на 31 март. Нали? Точно така. Матчът с Левски е на 29 април. Точно така. Чисто технологично ще е възможно ли за това време да извадите необходимите акт 15, акт 16 и на дома пишете лицензия? Само да кажа, аз акт 15, акт 16 не го вада, го вади надзора и възложителя. Към днешна дата, всеки ден с приключено СМР, ние изпращаме цялата нужна документация към надзора. Той подготвя доклада, който трябва да внесе, за да се повика комисия от ДНСК за приемане на съоръжение.
Уверенията са ми от надзора, че в рамките на 3-4 дни, в който ние сме приключили всички СМР, той ще внесе доклада. По това, което видяхме на трибуна Бесика на Локомотив, след като са внесли, на четвъртия ден е имало комисия, така че ще настояваме да има комисия съответно за същото време на колежа. Надявам се до 10 април да мине комисията, нали, казвам плана какъв е. А след което лицензирането от БФС, доколкото разбрах, трябва да стане в рамките на 2-3-5 дни. Нали, това е което имаме уверение от тях. Така че ние спокойно до 15 трябва да имаме едно съоръжение с АК-16 и съответно лицензиране от БФС. И ще имаме около 14 дни, които да си подготвим за първия матч, за откриването на съоръжението. За мен това е един голям празник, всички казват, знаете, чакаме го повече от 10 години. И наистина трябва да се направим достойно откриване за това съоръжение. Към представителите на Ботев, тъй като ни казахте подробности за това как имате намерение да живеете и да пребивавате на стадион Ботев, до момента успяхте ли с общината да проведете дори предварителен разговор за начина, с който вие ще стурбанисвате съоръжението? По наем, на концесия? Здравейте. В момента с общината водим засилени разговори за това как да стопанисваме стадиона. За момента го обсъждаме договор за наем. Напреднали сме много с уточняване на условията на този договор. Предстои да финализираме някои подробности. Всъщност финализирането им зависи от това кога ще завършим стадиона. Но готовността ни е да имаме вече всичко уточнено и финализирано към датата на въвеждане на стадиона в експлоатация, така че да сме готови да няма пречки за провеждане на футболни срещи. Чисто от юридическа страна, много сме напреднали с уточняването на условията. Друга въпроса. Малко въпроса към изпълнителния директор. Това беше чупа миналата седмица, така предварително ти казахте, че в момента има проблеми с финансирането на клуба. Означава ли, че това, че бързото преместване е много важно за оцеляването финансово на Ботев? Да, безусловно. Е това очень важно. Разбира се, безусловно. Още изключително важно. И поскольку акционер уже не первый год в ожидании запуска стадиона. И доколко собственика на отбора вече чака повече от година да се пусне стадиона. Критически важно нам побыстрее начать там играть, с этой точки зрения. За нас е жизненно важно да почнем да играем там, от гледна точка на финансите. Потому что футбольный клуб это не только первая команда. Тъй като футболният клуб не е единствено и само мъжки отбор. Есть очень много других проектов, и вторая команда, и академия, и другие инициативы, которые мы хотим продвигать, на которые тоже нужны средства и инвестиции. Има изключително много други проекти, като втори отбор, детската академия и още други проекти, за които на нас не е необходимо средства. И, конечно, нормальное функционирование арены, хорошая посещаемость позволит нам гораздо более свободно себя чувствовать в реализации наших планов. И функционирането на стадиона, влизането на новия постъпление, това вече ще ни осигури на нас и възможността да приведем всичките проекти, които имаме в действие. И самое главное, это вопрос не помощи господина Зингаревича. И това, тук не става въпрос да подпомагаме това, което господин Зингаревич прави за отбора. Все будет уходить и работать на клуб, на развитие клуба. Всички постъпления от стадиона ще отиват за развитието на клуба. В този смисъл, Ботев като клуб смята ли да инвестира в някакви неща на стадион Христо Ботев, които са необходими на самия клуб? Да, конечно, уже в этой стадии сейчас мы инвестируем в оборудование всего спортивного сектора. Да, разбира се, на този етап ние започваме да инвестираме в оборудването на целия спортен сектор. Раздевалки, медицински кабинети, масажни, делегатски и так далее. Масажни стаи, медицински кабинети, делегатски стаи, стаи за съдии.
И да, конечно, при начале поступления денег от эксплуатации стадиона мы будем постепенно доделывать какие-то вещи за свой счет, чтобы арена была еще лучше и комфортнее, и можно было двигать дальше и развивать другие направления. И с, разбира се, с получаването на все повече постъпления, всичко това ще бъде инвестирано обратно към стадиона, за да може да подобряваме условията там. Потому что, ну, все знаете, что самое главное для экономики, трибуна А, она у нас будет практически не готова для нормальной эксплуатации. Както знаете, в сектор А няма да бъде изцяло готов за нормална эксплуатация. И игры на этой арене позволят нам приблизить и этот этап тоже, когда мы сможем там что-то начинать делать. И с поступлението от мачовете ние ще можем да подпомогнем нещата да бъдат довършени в този сектор. Спасибо. Други въпроси? По отношение на самия стадион за матча с Левски, колко него ще бъде отворен? Целият ли всички седалки ще бъдат? 4 трибуни, 18 500 места ще бъдат отворени за матча с Левски. Само да добавя още нещо, което пропуснах отдели. Преекспонира се в декларациите на феновете относно проверка на качеството на стадиона. Нека всички да са спокойни. Аз лично съм управител на ДСДВ колежа. Лично аз нося отговорност 10 години, откакто това съоръжение влезе в експлоатация. Който иска да заповяда да проверява каквото пожелая, нека да работим в момента. Това е молбата. Всички искаме да се върнем на колежа. Пак казвам, 10 години нося отговорност по закон. Господин Филипов, имам въпрос още. Поне днес сутринта говорихме за скмета и питахме той дали дава гаранция за това, че ще осигури това финансиране, което трябва да завърши закон. Стадионът е казва, че ще се придържа към закона, т.е. не дава нищо конкретно. Вие конкретно какво искате да се случи това до 29-ти? Вижте, аз нищо не искам. Аз съм си поел за тези 5 милиона и 300, които трябват за довършене на етап 1 за влезни клуба за матч с Левски. Аз мисля, че всички разбрахте. Познал съм хората и работят без да ми е възложено. Не нарушавам закона, тъй като имам строително разрешение за целия стадион. Единственият риск, който имам при мен, общината да не ми го възложи, съответно да не ми го плати. Аз съм си поел този риск и работя. Иначе, ако не бях го поел, ние по никакъв начин нямаше да можем да вкараме отбора на матча с Левски в колежа. Други въпрос. Господин Частиков, съжалявам, ще върна два въпроса назад. Мисля, че използвате думата жизнено важно е да се върне на стадион Ботев. Големите клубове при сформиране на бюджета дават едни 20% на приходи от публика от фензона. Те 20% наистина са жизнено важни за вас. И ако използвате тази дума, ако не дай се Боже нещо стане с разрешителни, с приемателни комисии и не можете да влезете, тогава какво правите? Прощавайте, може ли да уточним за тези 20%? Казвам, големите клубове при сформиране на бюджета за годината си оставят 20% в този бюджет от приходи от публика и от фен артикули. Това питам, тези 20% на фона на годишния бюджет жизненно важни ли са? Ага, интересно. Ново. Безусловно, мы имеем в голове и запасные планы, и негативные сценарии, которых не хотелось бы, чтобы случилось. Разбира се, ние имаме резервни варианти и план Б в всички ситуации. Конечно, отсутствие арены сдержит как минимум какие-то вещи в развитии клуба, безусловно. Я не могу сейчас сказать, что мы вот точно там не будем второй команды или мы разгоним всех детей из академии, конечно, нет. Но какие-то вопросы придется менять и наши планы придется менять, потому что акционер не может бесконечно в одиночку финансировать все то, что должно быть и должно развиваться в клубе. Ако стадионът не бъде готов, определено трябва да има да настъпят някакви промени, тъй като собственика не може непрекъснато и той единствено да издържа клуба. Разбира се, аз сега не мога да кажа, че няма да има втори отбор или няма да има повече академия.
Но така или иначе ще трябва да мислим други варианти и промени в нашите дейности. И само един уточняващ въпрос. Санкциите срещу Русия, те ли са основната причина за затрудненото финансиране в последните месеци на Куба? Ну, честно говоря, не хотел бы вообще касаться ни в какой степени вопрос политики и санкций. Нет, технические сложности возникли по другим причинам. Надеюсь, что это не вопрос санкций и политики. Мы вопрос решаем. На днях мы получим кредит в банке и временные трудности переживем, и дальше будет уже все нормально. В никакъв случай не бих искал да засягам санкциите и политическия аспект на нещата. Единствено причините, поради които изпитваме затруднения, са технически, но до няколко дни ние очакваме кредит и по този начин да преживеем тези няколко трудни в финансово отношение дни за отбора. И само с уточнение за самия стадион. В момента, в който вече Ботев се нанесе на стадиона, ще поемете финансови отговорности да го доразвивате и да инвестирате допълнително в неговото построяване. We are taking the responsibility of investing and further developing the stadium. In some issues, в некоторых вопросах, да, но есть еще второй этап. В някои отношения да, но нека да не се забрави, че има и втори етап на строителството. И мы надеемся, что там тоже что-то будет сделано во втором этапе. Ние също така се надяваме, че по време на втория етап също ще бъде направени някои неща. Най-малкото обзавеждането на скайбоксовете също в касетата при мен ги няма като обзавеждане скайбоксове. Те са 30 няколко скайбокса, които трябва да бъдат също обзаведени. Това е първото, което се сещаме в момента. Пак ще бъде инвестиция на клуба. Други въпроси? Разбирам, че нямате, така че благодаря за вниманието. В период от 3-3 се първи отбор има тренировка. Първите 15 минути ще бъдат открити за вас, които може да се дадете. Благодаря. Спасибо.